Здравейте хора, аз съм Неди и добре дошли обратно в моя магичен канал. Днес искам да си поговорим относно къде една млада вещица може да намери кристали, всякакви вещерски пособия и книги на българския пазар. Да, темата за окултното е интересна на много хора и все повече хора се интересуват от карти Таро и от какво ли още не е свързано с мистичното и езотеричното, но като че ли на българския пазар няма достатъчно пособия и изобщо всякакви неща свързани с тази тема. Сега ще ви покажа какво успях да намеря аз и на кои търговци, магазини и артисти се доверявам. Да започнем с най-важното, а именно къде точно можем да намерим книги, които да са свързани с вещерството. И не говоря за тези книги, които магазинерките в големите книжарници ви показват, когато отидете и така срамежливо подпитате: а, извинете, къде точно е езотеричната секция? И те ви водят на втория, третия или петия етаж, или просто в някое прашасло ъгълче, където има точно два рафта с по пет книжки и нито една от тях не ви харесва. Не говорим за този тип книги, говорим за книгите, които наистина могат да ни помогнат по нашия духовен път. Започвам с най-любимата ми енциклопедия на кристалите на Джуди Хол. Доста от вас, които се занимават с кристали, знаят, че тази енциклопедия е истинско злато. И именно защото е истинско злато, е твърде възможно да не можете да я намерите дори и в големите книжарници във вашия град. Ако това е така, то препоръчвам ви да отидете на сайта книгомания.bg, където може да намерите още много книги на такава тематика. Сега ще ви покажа и още една книга, която може да бъде намерена в сайта на книгомания.bg. Тя ми е подарък. За разлика от енциклопедията на кристалите, тази е на английски, казва се Your Crystal Code. Тук също има информация за кристалите, но тази е по-духовно насочена и е насочена относно това как може да използвате кристалите си и как точно да изберете правилния кристал за вас. Разликата. Тук има страшно много информация за страшно много кристали. Тук има доста по-лимитирано количество информация, но пък има информация за медитации и за всякакви духовни практики. Още нещо много любимо от книгомания е този Power Crystal Journal, който всъщност не е точно книга, ами е journal или по-скоро дневник. Сега ще ви го покажа. Отвътре той е с бели страници и е разграфен на имената на кристалите, т.е. има може би около 20-тина глави, така да го наречем, които включват най-известните кристали. Да, има много малко информация за тях, но идеята на този journal или дневник е вие да описвате вашите преживявания с кристалите, да описвате за какво сте ги използвали, как сте ги използвали или изобщо всякаква информация, която ви се е сторила интересна за тях. Продължавам с една много сладка и симпатична книжка, просто погледнете я. Отново е на английски. Да, за жалост голяма част от езотеричната литература е на английски. Много трудно е да се намери нещо на български. Знам, че е така. Просто българския пазар не превежда такива книги. Та това е Spellwork for Self-Care или преведено на български заклинания за лична грижа, за грижа за себе си. Така да го кажем. Като съдържа 40 заклинания, които да ви успокоят, да ви помогнат да живеете по-добре вашия живот. Тази книжка я взех от bookaholic.net, където също може да намерите още такива интересни книжки. Тази е доста мъничка, супер сладичка. Честно казано, препоръчвам я на хора, които тепърва започват да се занимават с вещерството, тъй като има доста добре обяснено вътре какво точно е алтар, какво значи да отвориш и да затвориш кръга и всякакви други такива интересни неща.
Така, за тези от вас, които са гледали предишния ми клип на канала на Диди, точно този, в който обясняваме с Мечо как да си пречиствате кристалите, значи вече сте виждали ето тези ароматни пръчици с аромат на сейдж. Честно казано, това е много лесно да се намери, но ако не знаете къде точно може да го намерите, сега ще ви кажа. Това специално мисля, че съм си го купувала от един китайски магазин в София, но има същите в Kaufland, както и в индийските магазини, които продават всякакви такива свещи, ароматни пръчици и какво ли още не. Друго нещо, което вещиците използваме за пречистване на дома е Пало Санто. Може би някои от вас не знаят какво точно е това, но това е така нареченото свещено дърво. И една такава пръчица е възможно да изтрае около 3 години. Идеята е, че просто я запалвате подобно на тези пръчици, оставяте я така за 30 секунди да погори, изгасяте я и то започва да си дими и така минавате през целия ви дом или през определен предмет, който искате да пречистите. Сега, може би някои от вас не знаят, но Пало Санто все повече започна да бъде застрашен вид. Дали това са фейк нюз или е истина, аз предпочитам да вярвам, че е истина и ви апелирам. Ако искате да си купите Пало Санто, купете си една пръчица, използвайте я дълго време. Не дейте да купувате по 1000 такива, а иначе къде точно можете да ги намерите. Тази съм си я взела от Seven Candle, която между другото има и много хубави свещи. И такива пръчици комплект мисля, че имаше в магазина на Zoya. Така че ако ви е интересно, проверете, но ви казвам. Ако имате възможност да използвате такива пръчици пред Пало Санто, препоръчвам тях от етична гледна точка. Сега преминаваме към една още по-интересна тема. Откъде точно да си купим кристали? Кристалите аз си купувам от 3 места. Едното е магазин Сехмет в София. Ще ви оставя долу координатите, откъдето купувам невероятни бижута и просто не мога да ви говоря за тях и да не ви покажа какви красоти имат. Сега ще започна с един турмалинов кварц, който си купих от магазина. Изключително красив, изключително нежен, просто наистина много красиво бижу. Казвала съм и преди, кварц с парченца турмалин е пречистващо и трансформиращо бижу, което мисля, че не е излишно всеки от нас да има. Друг камък бижу, който съм си взела от тях, е ето този красив мъхов ахат. Много ми е тъжно, че на камерата няма как да видите колко изключително красив е този мъхов ахат. Просто не знам дали фокусира достатъчно. Но мъховия ахат е кристал, към който аз чувствам изключително привлечена за мен. Той е наистина много красив, много магнетичен, с изключително силна енергия. И това бижу си взех от там, както и още един ахат. Ако не сте разбрали до сега, аз съм го да по ахатите. И когато стане време да ви показвам моята колекция от камъни, ще забележите колко много ахати имам. Ето това бижу също е от магазин Сехмет в София. Това е голям сив ахат, като на него има мънички камъчета, като всяко едно от тях отговаря за 7-те чакри. Много красив, много лек, много приятно бижу за всяка вещица. Следващият магазин, който често посещавам, е Вантони. Някои от вас може би са го чували, имат и сайт, ще го изпиша някъде тук горе. От Вантони съм си взела ето тази много красива друза аметист. Красивото на аметистите е, че те са в всякакви нюанси на лиловия цвят. По миналото ми видео видяхте доста наситен аметист. Ще ви кажа и него откъде съм го взела.
Но тук имаме един така доста по-лавандулов. Да, може би предположихте вече. Лавандулов аметист. Много красив сладък. Този аметист струваше, мисля, че 10 лева. Изключително добра цена за такава голяма друзичка. И последното магазинче, то даже не бих казала, че е магазинче, ами Instagram страница, в която може да намерите не само кристали, но и бижута, направени от кристали, глина и какво ли още не, изключително креативно, е Crystal Castle in the Sky. Има и Facebook страница Кристален замък в небето, от който аз съм си купила ето тази много красива количка флуорит. Честно казвам, аз обожавам количките и когато влезна в някой магазин и си харесвам такава количка и тя е да речем 50 лева, еми заболяваме сърцето, хора, не мога да си я купя. Та Crystal Castle in the Sky или Кристален замък в небето има доста красиви кристали, но може да ви се наложи да поспорите с него дали да ви ги продаде. Шегувам се, разбира се. Страницата е много приятна, много красива. Виждали сте и други кристали от нея. Сега веднага ще ви покажа. По-тъмната ми количка аметист също там. Заслужава си, проверете, пишете и ще бъдете доволни клиенти със сигурност. Добре, събираме ги всички тия кристали и по някое време трябва да ги сложим някъде. Обаче и за кристалите ни също така ни трябва и много сладка вещерска кутия. Сега ще ви покажа моята кутия Луна. Доста е красива, да, знам. Лавандулова отново с лавандулова пеперутка от Dark Pagan Folk. Ще ви напиша тук някъде инстаграма им. Та кутийката е изцяло ръчно направена от момичето, на което е инстаграм страницата. Това, което е много интересно е, че самата кутия е направена от рециклирани материали. Тоест, момичето обикаля, намира някакви кашони и ги превръща в ето това нещо. Да, тя не си купува готовата кутия, просто да я наплеска е така с боя, ами взима кашоните и ги превръща в изкуство. Имам и една малко по-страшничка кутийка, отново от Dark Pagan Folk, която е под формата на ковчег. Да, знам, за някои от вас това ще е малко прекалено, но за тези, които си парате по готическия стил, да, супер сладка е. Оригинално кутийката беше с зелени листенца, но тъй като аз си парам по бърката и по сребрището, просто не можах да се стърпя да ни наплеска малко. Ще ви включа снимки и точно как е изглеждала кутийката, когато пристигна при мен. Като цяло, много съм доволна. Пишете на това момиче, ще ви направи каквато искате кутийка, изцяло по ваш избор и по ваш дизайн. Вътре кутийките са с черно и така мекичко, нещо като кадифенце, за да може като си сложите кристалчетата вътре да не им стане нищо. Това бяха моите любимци за момента. В бъдещи видеа, ако нещо отново ме впечатли толкова много, ще ви го покажа задължително. В момента даже имам и нещо доста интересничко, което ще ви покажа. Става въпрос за една етажерка Луна, която съвсем скоро ще закачим в спалнята. И тогава ще ви снимам. Тя е като поставка за кристали. И ще ви разкажа малко повече за нея, но това е в следващото видео. Така, да преговорим. Откъде си купувам вещерските книги? Книгомания.bg и bookaholic.net. Откъде купувам кристали? Магазин Сехмет в София. Между другото, този магазин се намира до коктейл бара, за тези от вас, които знаят къде е точно. Също така, кристали си купувам от Вантони и от Instagram страницата на Crystal Castle in the Sky или в Facebook може да го намерите като Кристален замък в небето.
кутийки за моите кристали си купувам от Dark Pagan Folk в Instagram, която ги прави изцяло от рециклирани материали и можете да ѝ поръчате какво ли не. Благодаря ви много, че бяхте с мен в това видео. Надявам се то да ви е харесало. Продължавайте да оставате точно толкова много коментари, че и повече под видеята ми. Обичам ви страшно много. Благодаря ви за цялата подкрепа. Абонирайте се за мен, за канала на Диди. Пишете ми в Instagram и ви пожелавам магичен ден!